Отсъстваш през деня ми, присъстваш в моя сън. Ти си добър за мен, но и аз няма да съм. Тя е една от онези български певици, за които няма как човек да не е чувал, дори и да не е почитател на поп-фолк музиката. Изключително красива и талантлива, Мария винаги се е отличавала със стремежа си да бъде различна и вълнуваща. Освен за успехите си на музикалната сцена, очарователната певица неведнъж е споделяла в студиото на кафе и за най-съкровенните моменти в живота си, като този, когато се влюби в настоящата си половинка, бизнесмена Християн Гущеров. Срещата ми с него имах нужда да изживея такава разтърсваща любов. Да се чувствам много щастлива, чисто като жена, не като майка, не като певица. Имах нужда от тази емоция. Някак беше ми останала чужда, някак беше ми много в страни. Исках точно нещо такова, да дишам и да лягам и да ставам с мисълта за него. Имаш нова татуировка, разбрах. Аз не съм я показвала никъде, да. Ето ли. Как ти хрумна пък там да направиш? И не мога да прочета много сега. Май Християн пише, обаче много тук трудно да задържи цвят. И вече няколко пъти, да. Повтаряш непрекъснато? Ми да. Точно и така си засищам идеята винаги за нов статус, защото постоянно ме гони такава идея. Това е много красиво място за... Красиво е. Много е нежно и... Да, Михал, как може да сложиш, ще е красиво. Стига с тея. Ще се връзва с хълката хубаво. Но въпреки това, кажи ми, защо мъж? Защо, кажи ми това? Ами, той си заслужава. Правилно да се случват такива неща. Да, мъжът си заслужава. Любовта ни си го заслужава и абсолютно без да мисля ми се случва нещата. Навръх Коледа през 2013 година, специално за зрителите на кафе, Мария отвори вратите на прекрасния им дом с Християн. Човекът, който готви в тази къща, е господин Християн Гущеров. Браво! Той готви страшно много. Баща му готви... не знам кой готви по-добре и двамата. Всичките са от ранга на Жак Пепен. Ами я кажи, кой е моят най-големия фен? Най-големият фен е Марая. Марая. Аз кажи на нейния стол. Аз го там не съм Марая. Да. Той е най-близко до Христи. До папането, да. А тя има ли си някое любимо ястие, което Христи приготвя? Знам, че той някога стои до късно вечер. Заради нея специално готви до 2-3 часа през нощта. Приготвя най-любимата и супа. Супата на Марая, която е най-любима, е супа от скариди. Скариди, миди сен-жак. Общо взето той приготвя уникална супа с морски дарове, която ни е любима. След това подготвя за нея една хубава паея. Обаче вътре, примерно, ще сложи... сега няма да казвам какво слага, защото... Въпреки щастливия си живот с Християн допреди година, Мария твърдеше, че не е съвсем сигурна, че се чувства готова за брак. Поне като булка няма ли да те видим? Ами... Пак някоя екстравагантна, различна булка. Не е най-подходящия момент, защото трябва да съм някаква бръсната булка. Трябва да пусна първо дългите коси. Той ще чака малко хубаво време да дойде, плюс това. Да дойде. Хубавото време. Плюс това, моя мъж постоянно ми разправя колко е млад, направо това не е нормално. И постоянно се слага на 23. Абе, викам, Христи, чакай, бе, ти беше на 23, като те взех, ти вече си... В смисъл, вече, разбира се, доста е пораснал. Да, остарява. Трябва да се взема и аз да се замисля. Очевидно Мария не само се е замислила, но е и размислила, защото на 13 януари, навръх рождения си ден, каза да и се врече във вечна вярност на Християн. Какви са вълненията около това изключително събитие и какво й предстои от тук нататък, ще разберем от самата Мария сега на кафе. Приятно ми е да посрещна на кафе Мария. Малката ми крехка булка, добре дошла. Много се радвам, че си тук. Съм взела решението. Първо чакай, честит рожден ден на патери ти, да си жива и здрава, най-хубавите неща в живота ти да предстоят от сърце ти. Желаем с целия екип, Мария. И имаме ела тук само обаче, искам ти да си го отвориш. Това е един подарък, той обаче е повече за живота ви с Християн и за семейството, което създавате. Отваряй го, да. Искам да го отвориш, дано да ти хареса. Не знам как е опаковано, ако искаш. Отгоре е залепена панделката, ще трябва да дърпаме някакси. Ако искаш, Последния път искам само да ти кажа, че като ми бяха на гости вкъщи,
ми донесеха твоите колеги Елица една огромна кошница, пълна с много вкусни неща, с която страшно злоупотребих. Дано този път Така ли? Да. Не, този път няма да са вкусни. Надявам се да ти хареса. Сега ще видиш какво е и ще ти кажа защо. Така, котката, предполагам, знаеш, е символ на уюта в семейството и трябва да има всяко място, където се създава семейно гнездо, котка. Две са, защото когато се правят като сватбен подарък, задължително трябва да са две, за да няма трети човек в брака. Много хубаво. От сърце ти желая доверие, разбирателство и топлина в взаимоотношенията Дай ти Боже. с Кристиан. И аз си го пожелавам от цялото Ще ми се сърце. случи, защото знам вече колко години как говорим с него. Жалко, че няма Оксана да каже сега... какво ще е положението. Оксана ще казва друг път, сега ти ще ми казваш на мен много неща. Добре, Сядай, сега само ми кажи нямам защо. удоволствие. Защо? О, какво виждам на ръката ти. Ма чакай, сега ще ми покажеш, но ми кажи. Две са, въпреки че обясних ти защо, но ти обичаш числото 3. Защо, Мария? Защо тройката ти е толкова любимо число? Някак ми е съдбоносно. И то по-скоро дали 3, дали 13, тук вече не е много сигурно. Аз съм родена на 13 януари. Обикновено така важни за мен събития винаги са свързани с тази дата, без да ги нагласим нещата. Просто тогава ми се случват. Дори да се опитам да я избегна, пак тогава ми се случват. Защото... Така и сега е. Да, и аз не знам защо. Така и в този случай най-интересното сега и преди 3 години и малко като се събрахме с Хриси е, че сега на 13 януари подписахме 3 години малко откакто сме заедно. Аз ставам точно на 33, влизам в една много хубава възраст. Става прекрасна. И си пожелавам само да сме здрави. Ще едно бъдете. хубаво бебенце. Това си го пасих за накрая, но от сега ви го пожелавам. Благодаря. Да. А пък преди 3 години, като се събрахме, тогава издадах албума 13. Но беше пак по-много тройки, време. пак 13. Пак тройки. Къде е 13-ката? Да. Знам за Пак на рождения ми ден, само че ставах на 30. Общо взето нещо винаги ми се върти в... Да има тройка в цифрите. Да. И то... Моля те, дай да го погледна. Видях го преди малко, не. А видя ли видеото, в което ти казвам, че ще стои добре халка и на този надпис? Ето аз върху надписа, той понеже вече почти изчезна. Пак ще трябва да го повтаряш сигурно. Ето това е халката. Много... да. Това е знам този модел, прекрасен. Чакай, моля те обаче така да погледнем. Да. И това ми е годишния пръстен. Много красиви. А на халката вярно, че има надпис, защото тя е тази, която са преплетени халките. Къде е направен тогава надписа? Смисъл, искаш да кажеш дали сме си вписали имената ли? Да, има ли нещо не написано сме или не? ги вписали, защото ние имахме само 1 месец. Той, нали, така лошо ме изненада. Лошо ли му викаме? Дай Боже, всеки има такава лоша изненада. Много малко. Аз дето винаги съм по-рано готова. Приготвям нещата и ги подготвям месеци наред по-рано. Той постъпи много така некоректно с мен, защото ми остави 1 месец за подготовка, в който предстояха коледни, новогодишни празници. Шокирах абсолютно всички около себе си. Отделно нека трябва да има, това е положителен стрес. Да, някакъв страшен екшен беше. Трябваше за отрицателно време да ми се случат всички неща, че да ги видя, че ако не ми харесат да ги върна, имаше и такива ситуации. И така, но много ще си говорим за тези неща. Ще почнем, разбира се, от началото, от предложението. Аз вече знам някои неща, но ти ще разкажеш още много. Пивай си сега кафе, докато видим една реклама. С Мария, която вече е госпожа Гущерова, си говорим на кафе. Кажи ми предложението как дойде. Аз съм сигурна, че е било романтично, защото знам, ти си ми разказвала за Хриси, че се опитва да прави изненади, да ви радват двете с Марая и предполагам, че и предложението е било такъв тип. Бих казала, не беше много така. Той казвала съм го хиляди пъти. Той си е консервативен тип, не обича такива някакви... Той в това има романтика. Има.
Като го видях, че пие много уиски, викам, Какво става? тук работата нещо на много сериозно ми звучи. Ама какво стана? Къде стана? В нашия ресторант. И покани ни на вечеря с Мери. И като видях това уиски, аз пък изобщо не обърнах внимание, защото то след забързания ден и да се привлечем едно друго и гледам, християнски костюм. Оказва се, че това е костюм от първата ни среща и със същата кърпичка. Първата ни, така да се каже, среща, в която му обърнах внимание. Дадох му телефона си. Те вече го имаше отдавна. Да. Нищо ново не му дадох, но нали така започнахме диалога помежду ни. И си беше сложил точно този костюм, тази кърпичка. И на една много хубава песен каза, че има предложение към нас. Марая веднага прие. Аз обаче ти казах, че трябва да се замислим все пак това за цял живот. Голям риск поемаме. Наистина предложението е било и към двете, да бъдете неговите момичета за винаги. Да, неговите момичета за винаги. Затова и фактически ние ще бъдем с еднакви рокли. Защото аз няма да имам други шафърки. Само Марая ще бъде тя е в на върха, тази тя е роля. на седмото небе, със сигурност. Тя е на седмото небе, аз за нея съм най-красивата. Особено след предложението, тя и преди това като негов ангел-пазител, но особено след предложението вече дума да не става, нещо да повиша тон, нещо да има хърмър, забрави. Казваш веднага, ти защо си се... То не си се продала, защо си много интересна в начина, по който се изказва. Идва и ми казва, четах приказката за Златка, златното момиче. Ти знаеш, че когато хората говорят лоши думи, от устата им излизат змии, жаби, гущери, а когато говорят хубави думи, от устата им излизат камъни, скъпоценни камъни. Това е внимавай какво казваш. После казва, ако нещо аз вече много така се ядосам, отива и казва на Хриси, кажи извинявай, аз повече няма да правя така и тя ще ти прости. Готово. Боже, този миротворец. Не, това е нещо страшно. И вие като се скарате, единия в единия ъгъл, другия в другия ъгъл, да си помислите да се сдобрите и тогава да се съберете. Гледай какво мъдро дете какво ти кажа, да. Нещо страшно е. Продължава ли да е толкова силна връзката и от страна на Хриси към нея, защото знам, че с теб сме си говорили само на 23 години и нахлувате в живота му и въпреки това той се държи с нея като прекрасен баща. Ами сега в случая бих казала, нали, вече след толкова време, в това време, че връзката им е още много, много, много по-силна. Най-голямото ми постижение е след това да бъда майка. Те да имат такава силна връзка. Радвам се, че грижите от негова страна и любовта му не е еднопосочна. Затова, защото съдейки по себе си, по начина, по който аз съм приемала едно време развода на моите родители, ревността към майка ми, защото аз си мислих, че тя е само моя. На никой не съм я давала реално. Данчето, майка ми, цял живот живее сама заради нас. Защото се посветила на децата си. Затова казах, че имаш мъдро дете. Виждаш ли как наистина имам мъдро дете, което желая аз да бъда щастлива. Дори в много случаи, когато и предложим да спим тримата заедно, ние много често спим тримата, тя каза, не, вие си гледайте филмче, поканете си гости. Аз ще си спомня. Браво на Марая. Тя е такава. Мислиш ли, че Хриси по някакъв начин не е изчакал през тези години, не ти е предложил по-рано, защото е изчаквал и Марая да порасне малко, да осъзнава, наистина да свикне с него, със съвместния ви живот, нещо такова или не? Не смятам, че това е причината. В момента е щастлив, че тя вече осъзнава нашите взаимоотношения и че е с нас в всичките ни приказни моменти, че може да ги изживеем заедно, защото тя е един наистина вече голям човек, който разбира. Защо е изчаквал? Говорили сме на тая тема. Едва ли ще бъде напълно откровен точно с мен.
Според мен истината е някъде там, че той е... Някакъв начин е проверявал връзката? Ами не бих казала. Не, той е нямал съмнение, но човек, който не обича прибързаните решения, човек, който анализира абсолютно всичко, което му се случва. Разбира се, за никой не е тайна, че аз имам един развод. Може би така... Мислиш ли, че се влияе от чуждо мнение? Мислиш ли, че е възможно отстрани приятели, някой да му е казал, що път трябва да правиш тази сериозна крачка, виж как сте си добре, я не се занимава Не с бих това? казала. Не, Или той не би се вслушал? Аз и той сме много себични. Думата приятелство бихме гласували съвсем на най-близките ни хора. Да. Примерно на баща му, на майка ми, на Диди. Ето затова и нашите кумове са баща му и Диди. Това е много интересно решение, Мария, защото то е смяна на кумовете. Първо, вие сте им станали кумове на тях. Много е интересно, защото ние адски си приличаме четиримата. По начина, по който обичаме да изкарваме времето си, по онзи интересен начин, по който сме себични. Хора, които обичат и да изкарват време. Най-красивите моменти сме ги изкарали с тях. Началото на нашата връзка, развитието на нашата връзка. Зарадваха ли се баща му, Диди? Зарадваха ли се, като разбраха, че ще се жените? Да, и неговото семейство, моето. Да. Просто то няма как. Мисля, че това беше най-желаната стъпка от всички, освен от самите нас и от всички около нас. И, ако трябва да кажа коя най-голямата ми наслада от цялото това събитие, всичко по подготовката му и преди него, е онези моменти, които иначе човек рядко си позволява. Да имаме толкова много време за нас, да имаме толкова много време да бъдем всички заедно на едно място. Аз съм човек, който обожава точно тази обстановка. Аз съм домосар, обичам си къщата, обичам си вече огромното семейство, всеки един от тях. Точно за семейна жена, виждаш ли колко и хубаво. както казват, всеки един от нас е роден с характера си. Това е моя. Да. Дори понякога да ги задушавам, аз съм ти го споделила много пъти. Безкрайно ги обичам, безкрайно ги обгрижвам и най-голямата ми наслада сега е това. Тия женски дни, където си имаме сега, да дойдат вкъщи, да ни приготвят всички. Седнали сме като точно женско парти. Да. Говорим си различни неща. Всички те са много интересни. Всяка една по-отделно като жени и от всяка една имам какво да науча. Много ми е приятно. Разкажи ми малко за самото тържество на 17-ти ще бъде. Какво сте планирали? Какво ви се иска? Каквото можеш да разкажеш, разбира се. Пожелала съм си, всичко мога да разкажа. Не знам защо я наричат тайната сватба. Фактически аз по-открита и по-искрена никога не съм била. Това, че няма да я направя с цел пиар, е ясно. Затова, защото това са лични моменти и всеки един от нас би трябвало да може да си ги позволи. Ами какво? Пожелала съм си много да се забавляваме. Да. Казала съм, че много ще танцувам. Браво на теб. Дано и роклята да е удобна, след малко ще ми кажеш. Така съм си я направила, че да ми е безкрайно удобна. Добре. Така са ми я изработили по един мой много удобен курсет. Фен съм на този дизайнер. Имам честта той да я изработи специално за мен. Не Шервино разбрах, че ще е. Да, на Ермано Шервино. Той лично я е правил за мен. Защото от много години се опитваме да се срещнем и все нещо се случва, че веднъж започна седмицата на модата, когато беше малко преди това беше моята промоция. Сега той самия няма да може да присъства, но така да го наречем, дясната му ръка ще бъде тук и човека, с който фактически е кроил моята рокля и на Марая. Дори... и на Марая е направена като твоята ли е? Едно към едно. Дори той самия така прояви желание да я направи като подарък към нас. Ние му обяснихме, че има традиция, в която
младоженеца трябва да вземе на булката роклята, така че сме намерили една златна среда за нещо символично, защото след промоцията една година по-късно щях да правя един лайв концерт, в който той беше отделил роклите, които са излизали само на ревю. Не ги е имало по бутиците за продажба. Отново така, чисто на приятелски начала да ги ползвам, но така и не се случи. И сега отново, така че ще имаме и двама гости от Флоренция. Всички бяха в голяма еуфория. Много благодаря и на Силвия и на Лина, тукашните собственички на Сърдино. Знаеш ли кой ме изненада? Разбрах, че си се доверила на, не знам, на сватбен агент или на цяла агенция, при условие, че ти си човек, който винаги изпипва нещата, свързани с естетиката, с визията на себе си, на дома си, когато сме говорили ти самата. Този път имаше малко време, може би, и нямаше как да се справиш съм се доверила на малко повече хора. Не е сватбена агенция, сватбен агент е. Една дама, с която много си приличаме, която си гони нещата до край. Стискаме и палци на 17 да не успея да се разтреперя по него. Но знаеш всичко или ще те изненада? Знаеш как ще никакви изненади няма да има, защото убивам човек. А пък иначе по отношение на визията ми, за първи път така смело разчитах на Добромир Киряков. Да, на Добри разбрах, че си избрал също не само на себе си. Този път в годините... Сякаш си оплашена от това, което предстои и си искала да се опреш на някого. С него има нещо, как ти кажа, айде не го казвам кармично много силно, но нещо се случва между нас както платоническата любов. При нас като платоническо усещане. Тръгват някакви големи мероприятия, концерти, турнета, и понеже знаят, за никой не е тайна, че той е човек, който се грижи за визията на Галена, на Цвети Янева. И така винаги имаме някакви страшни допирни точки. Аз съм в единия край на света, той е в другия. Една гледна точка за нещата и аз казвам тук или някой ме издава, или с него си четем мислите. Затова момента, в който се убедих, че просто си четем мислите, реших, че това е човека, който може за толкова кратко време да реагира на твоите... с мен, аз да действам тук, той да действа някъде другаде и да се стиковаме и нещата да бъдат чудесни. И Мария, така доверихме се изцяло. Прочетох, че ще има венчавка и християнство има, няма как да няма венчавка. Той и аз с моето. Ние общо взето и ти с твоето, разбира се, но нещо, което прочетох е за Александър Невски, така ли или това не е така? С оглед на всичко това, което се случи, аз не вярвах, че по този начин не знам, все едно някакви марсианци са дошли. В смисъл, това е една нормална сватба на двама хора, които стига сега, популярен човек с толкова много почитатели, фенове и интересуват се. Съгласна съм, само че аз и за това нищо не крия. За това, примерно, също така ще направя и изписание с булчинската рокля, самия ресторант и така нататък, защото знам, че колкото и хора да имат някакво друго настроение, различно от доброто, има много хора, които ни обичат и които ни уважават. Затова ще го направя за тях. Оттам насетне, относно църковния брак, няма да създам този дискомфорт, който се опитаха да създадат на всички мои гости. Така, нито пък да отделям повече време на ситуацията с църквата. Само ще кажа едно. Църковен брак има. Затова, защото за мен е много важно един брак да бъде благословен, освен да бъде подписан в... И аз така мисля. Да. Така че за мен е онази сила, която е около нас, ме направи майка. Ми даде възможността, явно благодарение на всичко това, което съм правила, да срещна този мъж, неговото прекрасно семейство и с тази сила и благословията искам да продължим напред. От страна на майка му на Хриси така в техния род
Има много хора, които са деца на черквата. Всички ние сме християни, но хора, които са много силно посветени и ме научиха да вярвам, че когато човек вярва в доброто, то му се случва. Така че аз, ето цялата настрахунка ти говоря, преди не съм вярвала толкова много в тия неща. Затова държах не с оглед да се доближа до някакви така персони, към които изпитваме и издигаме в култ. Просто исках... За мен това е най-величественият дом на християните в България. Затова имам към храм паметника Александър Невски храни един изключителен респект. Значи всеки път, като видя тази сграда, усещането, което момента, в който прекрача входа й, ме кара да се чувствам по един наистина особен начин. И в този ден всяка една от нас, жените, си казва... Искам такова място за... Искам да бъда малко по-специална от всеки един друг ден. Така, ама каквото нещо притеснява ли те в това? Естествено, че и като имаш специално отношение към Защо пък не да бъда в Невски? бяло? Защо пък не роклята ми да бъде голяма? Защо пък не да бъде обичана жена? Защо пък трябва да бъда осъждана за това, че ми си избрала случват тия Александър неща? Невски, че този човек и всичко това. В края на краищата и аз съм един човек като всички останали и не трябва хората да си мислят, че нещата в живота ми се случват твърде лесно. Няма да опровергавам нищо. Остави да си няма да мисли ги кой критикувам. Казала съм си, че за нищо няма да се ядосвам. Точно така. Един мой много близък приятел ми каза, ето от днес натам искам само да се чувстваш специална, да изживяваш тия красиви моменти. Няма да мога да ги върна после. Дори и с многото снимки, които съм си направила, които ще си направя. Знаеш ли колко хубави неща искам да ти се случат и И затова си ги изживявам, така че край. Изживявай ги. Имаме ли време за едно хубаво нещо, което сега... Добре, трябва да видим реклама, след това продължаваме. Имаш още да ми разкажеш. Доста неща имам да те разпитам и се надявам да ги чуем точно от теб. Давайте рекламата. С Мария си говорим и ти обещах нещо, което знам, че ще ти е приятно. Веднага поканила си на сватбата и някои твои колеги, тези, които са ти най-близки. Мисли си, че сега ще чуеш какво ще ни каже за теб точно една такава колежка, изпълнителката на хита Бяла роза, Славка Калчева. Много я обичам, Славчето. Мимето е много весел човек, много позитивен и така с нея винаги е приятно, защото, как да кажа, тя е добър човек по принцип, тя има добро сърце, добър човек и аз за това най-много ценя това нещо. Тя не е завистлива, не е злобна, не е интриганства. Аз уважавам такива хора. При нея винаги е весело, тя е позитивна, усмихната, винаги ще намери какво да каже, така да развесели компанията. Аз съм си приготвила един голям букет от бели рози. Да им подаря, но другото ще остане в тайна. Не искам да го знам. Букета подсказва коя ще е. Това ще е сигурно първата песен, с която ще ги поздравят. Бяла роза ще закича, бяла роза с бутик. Миме, искам да пожелая на теб, на твоя съпруг Християн, бъдещ и на малката Марая. Да сте много здрави, да сте много щастливи заедно. Пожелавам ви да бъдете влюбени цял живот един в друг, както сте сега. Никога тази тръпка да не изчезва от живота ви. И без компромис в този живот не може. Разбира се, трябва да се правят от двете страни и в семейния живот е така. Аз ви пожелавам да се подкрепите, да се разбирате и да бъдете заедно тримата. Ти, Християн, Марая. На майка ти също пожелавам всичко най-хубаво. На твоята сестричка, на цялото семейство, бъдете живи и здрави и благословени. От мен от сърце. Направо невероятна изненада. Да. Много я уважаваме цялото ми семейство, като започнеш от майка ми, сестра ми. Аз самата, за мен Славка Калчева е
един изключителен човек, една жена с много силен дух. Сега обаче оставаме нея. Тя ми е била гостенка, много приятна, Да, наистина. много. Ще се видите на тържеството. Чакаме Само ми с кажи как нетърпение. мина тържеството на рождения ти ден, което всъщност беше и заедно с подписването тържеството. Беше много хубаво. Точно за този ден ти говорих преди малко. Написаха Бяхме се какви ли събрали неща, всички излязоха вече жени. папарашки снимки, така че дори да си се опитала да Да. скриеш нещо... Ама не, нищо не сме крили. Абсолютно нищо. В интерес на истината аз съм си направила толкова снимки за всички от тези, които ме обичат, защото, извинявам се, че ще вмъкна това в нашия разговор, аз преди около месец и половина се върнах на клубната сцена. И ако съм била в търсене 15 години да разбера дали съм намерила себе си, песните ми, онези, които ме харесват и ме обичат, и дали това е просто работа и бизнес, с който изкарвам пари, нещо, в което се справям най-добре, сега разбрах, че има много хора, които ме обичат и ме уважават и които искат да ме виждат точно в тези моменти, в които аз съм безкрайно щастлива и самата аз. Така че аз съм направила много снимки за тях самите. Съжалявам, че първо са излязли точно тези, но аз не хубави съм снимки ни излязоха, честно по-хубава, казано, и не в съм ни Билайф, и във по-хубава, всеки ден, ни така че... по-лоша, да. В края на крещата нормално е. Сега ще звучи много тъпо, ако кажем сега, що са ме снимали, това е моя ден. Не, това е нашия ден. Ние сме безкрайно горди и безкрайно щастливи в този ден. Всички ние. Така че споделям го с всички, които ни обичат и ни уважават безкрайно. Избрах да бъде изключително семпла, както виждаш, с една моя много любима рокля, която е тип пижама. Рокля, която не слагам за първи път, защото ми казаха, че е хубаво в този ден да имам нещо старо, да. нещо И синьо да. и нещо назаем. И аз съм съчетала от всичко по малко. Така че затова избрах тази рокля. Избрах тази рокля в бяло, защото денят носи това послание. Радвам се, че всички около нас бяха в изключително настроение. Избрахме една от най-красивите зали ритуални. И всъщност така. Предполагам, че много си се вълнувала, няма какво да го коментираме. Тортата ми беше жестока, вече видяхте. Тя и рожден ден, и сватба. Първите снимки на парчето и на самата торта. Кирил Чалъков също, те ми бяха официални гости на... Това беше в съвсем тесен кръг. Най-близките ни хора и понеже те са сред тях, бяха заедно с нас. Отпразнувахме 33-я ми рожден ден. Хриси ме изненада с една много вкусна торта, която обожавам. Трябва да ти кажа, парчето беше много голямо, с което злоупотребих. Като те гледам каква си клющава, не знам какво си злоупотребила. Изядах голямото парче. Изядах голямото парче и беше много красива. Много съм му благодарна. Винаги намира начин, по който да ме накара да се чувствам специална и специална. И след 3 години искам да му кажа с 300 пъти по-силна любов, да не кажа 1000, за да има какво да кажа в следващите така години, като се събираме с теб, че го обичам безкрайно. Той е най-любимият мъж на земята. Сега остава това, с което започнахме, да го дариш с рожба, което се случва по най-добрия начин на Меден месец. Дай Боже, на Меден месец. Оставили сме го за през топлото време, защото нашите първи почивки и като цяло нашите пътувания винаги са свързани с Европа. Обичаме да пътуваме с кола, да спираме на наши любими места. Тръгвайте след сватбата. Много е студено. Какво ще правиш? Викаш и сватба на студено и Меден месец на студено? На това искам само да ти кажа, че на 22-и имам участие във Варна, на 24-ти имам участие в Пловдив, на 25-ти имам участие в София. Много се радвам за това, което На 30-ти имам в Бургас, на 31-ви имам в Русе. Върна се към работата си, към клубната сцена. Всички казват, че една различна Мария се е появила. Предполагам заради парчето ти, поп-парчето с рап изпълнители въобще. Не само това. Имам в момента различно отношение и настроение и може би те го усещат. Искам да благодаря на всички, които са по моите участия. Правят ме много щастлива. Това е една много различна любов. Различна от
Ти не си е губила, просто малко разреди, как да кажем. Абе, доста. 3 да. години и колко я разредих. Да. Виждахме се само от малкия екран и от големите концерти, които аз хиляди пъти съм казвала, че нямат нищо общо с това да ги прегърна, да ги целуна, да се снимаме, да ги попитам коя песен искат да изпея веднага. Общо взето в момента така ми се радвам, че не могат да ме свалят от сцената. И те със сигурност много ти И се те ми радват. се радват, Сега обаче, гледай колко си... Да, сега с Зис, между другото, имаме уникално ново парче. Което ще чуете гостите ти на сватбата. Ами, за съжаление не, защото музата му не стигна до там да завършим текста за сватбата. Браво на него. Малко след сватбата обаче влизаме в студио да я запишем. Това е убийствено красиво парче. Ако ме питаш как започна моя ден, рождения ми ден и деня, в който подписахме с Християн, започна в едно традиционно, обичайно време за мен, между 5 и 6 сутринта. Аз ставам толкова. Разбира се, направих си кафе. Може, ти трябва да бъдеш на кафе, щом не ти е Да, проблем. Това става. и си пуснах демото, което ми е изпратил той. И я слушах, може би, около 10 пъти, докато си спия кафето. След това отидах за едно леко кардио, че от 20 декември само да употребявам. Стига, моля те. Така Не. започна моя ден. Ставай да видиш нещо интересно, съм ти подготвила. Ела тук пред тази видеостена, защото да, ти заслужаваш. Това е репортера Мина. Ей там застани, ще видиш сега с кой ще те срещне. Мисля, че ще ти е приятно. Инче, здравей! Я да видя, това е много непознато. Здравей, Гала! Да, при Мария се случват много нови неща, и лични, и професионални, за които аз също искам да я поздравя. И съм сигурна, че близките й хора много се радват. Сега ми е изключително приятно да отида при колежката на Мария, певицата Емилия и гримьорът Кирил Чалъков. Здравейте! Здравейте, Еми, Кирчо! Веднага към вас. Радвам се, че ви виждам на живо, се разбира се. Оле, заради... Кирчо, стана толкова рано! 7 часа заради тебе. Оле, много ви обичам, Кирчо, не мога да повярвам просто. Не можеш, заради теб го направиха. Сега обаче ще чуеш те колкото обичат и дали наистина е така. Какво мислите за тези смели решения на Мария? Тя всъщност като че ли винаги е смела. И във външния си вид сега експериментира с музика и изведнъж се оказва, че и се жени. Първо искам да поздравя Мария, вече като семейна жена, да им пожелая много щастие, много здраве, здраве и късмет. Аз си написах едно хубаво съобщение, здраве и късмет за нея и за всички хора, които обича. Какво да кажа за нея? Аз мога да кажа за нея, че се възхищавам много, защото тя умее да взема от живота с пълни шепи. И може би всички млади момичета така трябва да живеят, защото животът е много кратък и ние трябва да го живеем по много така пълноценен начин. И се радвам, че на Мария се случват все хубави неща. Гледаме отстрани, нямаме вече толкова много възможности така да се виждаме, понеже вече и тя си има семейство, аз също, децата много време ни отнемат, нали? Да. Но наистина не сме спряли да се уважаваме. Тя ми е приятелка от, мисля, че, да знам, Миме, да не кажа някакви години. Дай да не влизаме в числата. Много така сме тръгнали заедно. За мене искам да кажа нещо, което наистина мисля. За мене Мария е една много претенциозна към всичко, към живота. В нейния живот има ред винаги. Много целеустремена, много точна в отношенията си, в живота много точна, много подредена. Това са моите впечатления от нея и се възхищавам, че по такъв начин си подрежда живота. Доколкото сравнявам моя живот с нейния, моя живот е малко хаос от всякъде, откъдето да го погледнеш. Прекрасно се справиш и ти, Еми, стига. Не си, малко си критична към себе си. За което и целувки на Марая. Аз искам, Кирил, те работят също заедно. Той да ни каже. Прекрасна, много пораснала. Кирил, ти, познавайки Мария, бързо ли взима тя такива важни решения? Изглежда, че ги взима бързо,
Обаче аз смятам, че това е един изключително подреден човек, ако мога да продължа мисълта на Емилия. Първо искам да поздравя Мария и да й пожелая много здраве и щастие. Наскоро беше и нейния рожден ден. Искам да ви кажа, че аз нищо не чувам в слушалката, така че само вие ме чувате, Гала. Но пък много добре. За Гала. Искам да ви кажа, че аз съм възхитен от начина, по който... сега ви чувам. Искам да ви кажа, че съм възхитен по начина, по който Мария работи, за да постигне. Тя каза наистина, всичко е подредено и тя има много успехи. Но искам да ви кажа, че не дайте да мислите, че успехите на Мария идват, тя така си лежи на едната страна и хоп, изведнъж едни успехи се подреждат. Това е един изключително работлив човек. От нея може да се вземе пример в това отношение. Ако мога така да си позволя да опиша един нейн ден как протича, мога да ви кажа, че тя става сутрин много рано, за разлика от нас тук, и моментално започва да се грижи за детето, след което обръща внимание на съпруга си, след което отива веднага и започва да се грижи за тялото си, намира време за фитнес. След това записала се да специализира поп и джаз пеене, дано да не издава Мария нещо сега. След което продължава с новите проекти, песни, клипове. След обяд отново взима детето, вечерта приготвя, дори успява и да сготви някой път нещо, а на всичко отгоре тръгна и на участие, а същевременно приготви и сватба. И всичко това го съчетава с удивителна лекота. Наистина това е нещо, което прави силно впечатление при нея. Двамата познавате добре Мария, наистина сте близки, ще бъдете на сватбата в събота, но познавате ли добре и Християн и какво мислите за него? Наистина ли той е идеалната половинка за вашата приятелка? Смисъл, аз не бих искала да давам такива оценки, след като Мария и те двамата се разбират и са взели това решение. Мисля, че от тук нататък, надявам се, им предстои един съвместен дълъг живот, в хубаво и в лошо, защото нещата от живота са и хубави и лоши. Събираш се с един човек, за да може той да ти помага в трудните моменти, да бъде опора, тя на него, той на нея. Така че пожелавам им наистина един дълъг живот, да си помагат в хубавите и в лошите моменти от живота, да бъдат заедно. Когато двама човека са заедно, само тогава се преодоляват по-лесно нещата. Така че да бъдат щастливи. Наистина им го пожелавам. Кирил, ти в съвместната си работа с Мария имаш ли възможност да виждаш Християн? Той намесва ли се във вашата работа? Смятам, че господин Християн Гущеров е изключително толерантен. Аз смятам, че откакто те са заедно, Мария разцъфна още повече, защото той е много толерантен към нейната женственост. Искам да я поздравя, понеже аз съм гримьор и мога да видя тези неща. Тя е една от певиците, които има изключителен вкус към дрехи и към всичко естетично. Трябва да ви кажа, че за повечето клипове тя сама успява да избере дрехите, да ги съчетае и дори стилистите, които са професионалисти в тази сфера, признават това нейно умение. Наистина, откакто те са заедно, тя смятам, че се чувства много по-спокойна и много по-благородна, тъй като Християн е изключително зрял и интелигентен човек за неговата възраст. Той е много млад мъж все още. И същевременно и дава това спокойствие, тази уравновесеност, от което тя има нужда, защото тя е много темпераментен човек. Ти никога не можеш да знаеш вулкана кога ще експлодира там. Така че в това отношение те много добре се балансират и аз също искам да им пожелая много щастие заедно. Аз ви благодаря много за това, че дойдохте и станахте рано, за да кажете мили думи за Мария. Тя почти се просълзи. Наистина. В събота ще се видите весело празненство да имате. Чакам ви, събота. Ела, стига сега припада, защото още една изненада имам за теб и тя ще ти е приятна, сигурна съм. Още един любим човек. Кирчо издаде нещо за поп и джаз пеене, нещо, което учиш. И сега ще поканим при нас виновника за това ти да се захванеш с поп и джаз пеене. Не, смазахте ме днеска, добре. Драго ми е, добре дошъл при нас. Аз викам, много се радвам. Здравейте, много ми приятно. Радвам се да те видя. Сядай сега да ми кажеш, ти с твоето точно око, преподавател от толкова време, какво видя в Мария, която е толкова успял изпълнител в своя жанр, за да я накараш да се трансформира, да започне да учи нещо друго?
И то нещото друго е джаз. Да, поп и джаз пеене. Даже при нас не се изключва и тази музика, която общо взето се счита за по-различна. Това е рок. При нас винаги никой не е спиран. Университетът ни е много либерален. Добре, да защо? Как стана? Аз го намерих. Чакай да кажа, аз го намерих. Още по времето на Music Idol, когато работихме заедно, аз така с изключително уважение и така ценя и чисто като педагог таланта в Етиен, не само като изпълнител на сцената. И какво значи го намерих? Много исках да се занимава с мен. Исках по някакъв начин да разшири... Да, ма ти не се захващаш моя поглед. всеки, той не аз се знам, че е захваща. така. Да, но тогава беше като че ли така усетих, че е отворен към мен. И аз за това бях питам родила... защо той не се захваща с всеки, за да се захване с теб, за него имало някаква причина. Аз видях в нея, усетих това невероятно чувство, човешкото и професионалното чувство за отговорност и дисциплина, което е много важно за един човек, който е изпълнител. Това е изключително важно. Не знам доколко хората го разбират, но ако нямаш отговорност и професионална и човешка дисциплина, нещата просто излизат извън контрол. И с нея се сприятелихме много бързо. Тя винаги е била много мила, много финна в отношенията си. Това на мен много ми хареса. И станахме приятели в Music Idol тогава и си говорихме много пъти, когато тя каза, бе, знаеш, на мен ми се иска, казва, да уча. И аз казах, похвално е това нещо. Хайде, ще направим всичко възможно, за да бъдеш наша студентка. Нали, но тогава тя беше родила, трябва да си гледа детето, докато е малка, има нужда от... Но тя не е забравила явно това. Тя не го е забравила и тази година бях толкова приятно изненадан и толкова щастлив, че тя е изпълнила това, за което говорихме преди няколко години. Веднага след рекламата ще ми кажеш каква е като студентка, изпълнителна ли е, продължава ли е да е дисциплинираният човек, който ти си срещнала тогава, но трябва да видим реклама сега. С удоволствие. Преподавателя по поп и джаз пеене на Мария и на много други млади момичета и момчета Етиен е при нас. Кажи ми каква студентка е, как се справя, как я приемат другите колегите, защото тя е супер популярен човек. Ме е страх да не бъде прието като нагласено, като нещо, което ето виждаш и сега сме на екрана и той просто говори хубави неща. Искам да бъда много точен и много така преболинен в нещата. Изключително отговорна. Страхотна дисциплина. Дори притеснителна в доста моменти. Тя е звезда. И с нея сме си говорили много пъти на тази тема. Но самото и желание да научи много неща в една друга стилистика, това просто я издига много. Страшно много я издига. Да не обяснявам пък, че всичките, които са нейните са студентки, са влюбени в нея. Ходят по купони, където тя ги е поканила. Седят с нея до сутринта, забавляват се. После идват на уроци малко, така... Викам, клечки да дялка ми звучи. Да. Влюбени са в нея. Те казват, никога не сме си представали, че Мария може да е толкова естествен, толкова сладък и добър човек. И аз казвам, истински изпълнител е това. Това разни грандомански истории, погледи отгоре. Правене на скули, изкуствени, това са абсолютно мента работа за мене. Добре, а как се справя, защото поп и джаз пеене не е ли много то е много далече джаз от музиката, която тя изпълнява и с която е популярна и с която се справя прекрасно. Но тя е друг стил. Съвсем в началото, ама това е, аз извинявам. Така да, но той като доцент може да прецени, че се справиш. Това ми е идеята, просто той да ме научи. Той ме хваща ота. Ще се справи ли? Няма как да не се справи. Когато човек има своя талант, даден отгоре и той се развива, няма как да не се справи. Просто една приятна амбиция. Не говорим за болната амбиция. Говорим за приятната амбиция и това трудолюбие, за съжаление, тя е доста взета, защото сега се връща на сцената, което е страхотно за нея. Това е един нов подтик, един нов заряд. Тя в момента е като атомна бомба, със закъснител. И това е невероятно, аз го усещам за един изпълнител, това е много важно, той да се чувства необходим, да е отново на сцената, който е помирисал праха и е заслепен от прожекторите. Добре, да много в началото сте, но като поработите, ще дойдеш да изпълните нещо заедно ти на пианото, тя да ни изпее нещо. Се занимаваме в поп-рок, нали, с джаз песните, които са джаз стандарти, е малко по-сложен момент. Това е друга стилистика и затова искам постепенно, аз съм човек, който постепенно въвеждаме
стъпка по стъпка, защото иначе е много стресово състояние. Но когато човек има дадености, когато има глас, който се обработва, искам да кажа, че нещата винаги излизат на царския път. Ти ми кажи как се чувстваш като студентка, как се чувстваш с колегите? Много хубаво. Те са страшно зареждащи. Те са едни малки чисти създания. Казвам малки, защото имаме доста голяма разлика в годините. Да, наистина е така. Добре, само прекъснато, извинявай. Само като погледнеш, тя изглежда по-малко от тях. Не, тя изглежда по-малко от тях. Различно ни е ежедневието, нощите. Но пък е интересно, предполагам. Но пък е супер готино, защото те ме вкарват в един различен диалог, в едни различни мисли. Даже това аз да изляза, да застанем там до един пепелник 10 момичета и нещо просто да си говорим и да пушим някакви цигари, нали? Много ми е хубаво времето. И сега това време, което, нали, съм отделила за нашето събитие, най-важното, нали, но това, че не ходя на училище, ми е много кофти. Приемам го като нещо, което, приемам го като нещо, което все едно нещо губя, все едно нещо не съм както трябва. Да, наистина е много дисциплинирана. Сватба е това, обаче тя въпреки това си мисли за... Много вярно е, даже скоро ми каза, много те моля, тя не искам да те помоля да ми извиниш, няма да мога да дойда, но събитието, аз казвам, много те моля. За тебе сега е важно да изживееш този красив момент. Аз това искам да пожелая на нея, на господин Християн Гущеров. Цялото щастие на света, много здраве, много хармония и красота във вашето отношение, които да ви зареждат и да ви карат да сте любими един за друг дълги години. Това е моето пожелание. Страхотен финал и аз и екипа ни ти желаем това, Мария. Ще дойдеш вече след като мине и сватбата, тогава ще гледаме. Стискаме. Благодаря ти за това гостуване. Само 2 дни преди сватбата даваме думата на Невена. Невена, здравей! Здравейте, е първият дипломат на Съединените щати у нас. Блокирана ли е София и какви са мерките за сигурност? Пореден показен разстрел с нощи в Пловдив. В новините на обяд последната информация за убийството на 38-годишният Мартин Стоянов. Ще говорим и за това какви са приходите на сатиричния вестник Шарли Ебдо от рекордния 5 милионен тираж. Тези още теми в 12. Благодаря ти, Невена. Още веднъж благодаря и на вас. Успех, Мария, във всичко, във всичко. Много благодаря. И много любов. Благодарна съм ви от сърце. Чао, до утре в 9. Гледай любимото си предаване напълно безплатно и в Нова Плей. Телевизия, която управляваш. Коректно с мен. Защото ми остави 1 месец за подготовка, в който предстояха коледни, новогодишни празници. Шокирах абсолютно всички около себе си. Отделно нека трябва да има, това е положителен стрес. Да, някакъв страшен екшен беше. Трябваше за отрицателно време да ми се случат всички неща, че да ги видя, че ако не ми харесат да ги върна, имаше и такива ситуации. И така, но много ще си говорим за тези неща. Ще почнем, разбира се, от началото, от предложението. Аз вече знам някои неща, но ти ще разкажеш още много. Пивай си сега кафе, докато видим една реклама. С Мария, която вече е госпожа Гущерова, си говорим на кафе. Кажи ми предложението как дойде. Аз съм сигурна, че е било романтично, защото знам, ти си ми разказвала за Хриси, че се опитва да прави изненади, да ви радват двете с Марая и предполагам, че и предложението е било такъв тип. Бих казала, не беше много така. Той казвала съм го хиляди пъти. Той си е консервативен тип, не обича такива някакви... Но той в това има романтика. Има. Като го видях, че пие много уиски, викам, какво става? Тук работата нещо на много сериозно ми звучи. Ама какво стана? Къде стана? В нашия ресторант. И покани ни на вечеря с Мери. И като видях това уиски, аз пък изобщо не обърнах внимание, защото то след забързания ден и да се привлечем едно друго и гледам, християнски костюм. Оказва се, че това е костюм от първата ни среща и със същата кърпичка.
Първата ни, така да се каже, среща, в която му обърнах внимание. Дадох му телефона си. Те вече го имаше отдавна. Да. Нищо ново не му дадох, но нали така започнахме диалога помежду ни. И си беше сложил точно този костюм, тази кърпичка. И на една много хубава песен каза, че има предложение към нас. Марая веднага прие. Аз обаче ти казах, че трябва да се замислим все пак това за цял живот. Голям риск поемаме. Наистина предложението е било и към двете, да бъдете неговите момичета за винаги. Да, неговите момичета за винаги. Затова и фактически ние ще бъдем с еднакви рокли. Защото аз няма да имам други шафърки. Само Марая ще бъде в тази роля. Тя е на седмото небе, със сигурност. Тя е на седмото небе, аз за нея съм най-красивата. Особено след предложението, тя и преди това като негов ангел-пазител, но особено след предложението вече дума да не става, нещо да повиша тон, нещо да има хърмър за брави. Казваш веднага, защо си се... То не си се колебала, защо си много интересна в начина, по който се изказва. Идва и ми казва... Четах приказката за Златка, златното момиче. Ти знаеш, че когато хората говорят лоши думи, от устата им излизат змии, жаби, гущери, а когато говорят хубави думи, от устата им излизат камъни, скъпоценни камъни. Това е внимавай какво казваш. Това е внимавай какво казваш. После казва, ако нещо, аз вече много така се ядосам, отива и казва на Хриси, кажи, извинявай, аз повече няма да правя така и тя ще ти прости, готово. Боже, този миротворец. Не, това е нещо страшно. И вие като се скарате, единия в единия ъгъл, другия в другия ъгъл, да си помислите да се сдобрите и тогава да се съберете. Гледай какво мъдро дете ти кажа, да. Нещо страшно. Продължава ли да е толкова силна връзката и от страна на Хриси към нея, защото знам, че с теб сме си говорили само на 23 години и нахлувате в живота му и въпреки това той се държи с нея като прекрасен баща. Ами сега в случая бих казала, нали, вече след толкова време, в това време, че връзката им е още много, много, много по-силна. Най-голямото ми постижение е след това да бъда майка. Те да имат такава силна връзка. Радвам се, че грижите от негова страна и любовта му не е еднопосочна. Затова, защото съдейки по себе си, по начина, по който аз съм приемала едно време развода на моите родители, ревността към майка ми, защото аз си мислих, че тя е само моя. На никой не съм я давала. Реално Данчето, майка ми, цял живот живее сама заради нас. Защото се посветила на децата си. Затова казах, че имаш мъдро дете. Виждаш ли как наистина имам мъдро дете, което желая аз да бъда щастлива. Дори в много случаи, когато и предложим да спим тримата заедно, ние много често спим тримата, тя каза, не, вие си гледайте филмче, поканете си гости. Аз ще си спомня. Браво на Марая. Тя е такава. А мислиш ли, че Хриси по някакъв начин не е изчакал през тези години, не ти е предложил по-рано, защото е изчаквал и Марая да порасне малко, да осъзнава, наистина да свикне с него, с съвместния ви живот, нещо такова или не? Не смятам, че това е причината. В момента е щастлив, че тя вече осъзнава нашите взаимоотношения и че е с нас в всичките ни приказни моменти, че може да ги изживеем заедно, защото тя е един наистина вече голям човек, който разбира. Защо е изчаквал? Говорили сме на тая тема. Едва ли ще бъде напълно откровен точно с мен. Според мен истината е някъде там, че той е... Някакъв начин е проверявал връзката? Ами не бих казала. Не, той няма съмнение, но човек, който не обича прибързаните решения, човек, който анализира абсолютно всичко, което му се случва. Разбира се, за никой не е тайна, че аз имам един развод. Може би така
А мислиш ли, че се влияе от чуждо мнение? Мислиш ли, че е възможно отстрани приятели, някой да му е казал, що път трябва да правиш тази сериозна крачка, виж как сте си добре, я не се занимава. Не бих казала. Не, Или той не би се вслушал? Аз и той сме много себични. Думата приятелство бихме гласували съвсем на най-близките ни хора. Да. Примерно на баща му, на майка ми, на Диди. Ето затова и нашите кумове са баща му и Диди. Това е много интересно решение, защото той е смяна на кумовете. Първо вие сте им станали кумове на тях? Много е интересно, защото ние адски си приличаме четиримата. По начина, по който обичаме да изкарваме времето си, по онзи интересен начин, по който сме себични. Хора, които обичат и да изкарват време. Най-красивите моменти сме ги изкарали с тях. Началото на нашата връзка, развитието на нашата връзка. Зарадваха ли се баща му, Диди? Зарадваха ли се, като разбраха, че ще се жените? Да, и неговото семейство, моето. Да. Просто то няма как. Мисля, че това беше най-желаната стъпка от всички, освен от самите нас и от всички около нас. И, ако трябва да кажа коя е най-голямата ми наслада от цялото това събитие, всичко по подготовката му и преди него, е онези моменти, които иначе човек рядко си позволява. Да имаме толкова много време за нас, да имаме толкова много време да бъдем всички заедно на едно място. Аз съм човек, който обожава точно тази обстановка. Аз съм домосар, обичам си къщата, обичам си вече огромното семейство, всеки един от тях. Точно за семейна жена, виждаш ли колко хубаво. Както казват, всеки един от нас е роден с характера си. Това е моя. Да. Дори понякога да ги задушавам, аз съм ти го споделила много пъти. Да. Безкрайно ги обичам, безкрайно ги обгрижваме. Най-голямата ми наслада сега е това. Тия женски дни, където си имаме сега, да дойдат вкъщи, да ни приготвят всички. Седнали сме като точно женско парти. Да. Говорим си различни неща. Всички те са много интересни. Всяка една по-отделно като жени и от всяка една имам какво да науча. Много ми е приятно. Разкажи ми малко за самото тържество. На 17-ти ще бъде. Какво сте планирали? Какво ви се иска? Каквото можеш да разкажеш? Пожелала съм си, всичко мога да разкажа. Не знам защо я наричат тайната сватба. Фактически аз по-открита и по-искрена никога не съм била. Това, че няма да я направя с цел пиар, е ясно. Затова, защото това са лични моменти и всеки един от нас би трябвало да може да си ги позволи. Ами какво? Пожелала съм си много да се забавляваме. Да. Казала съм, че много ще танцувам. Браво на теб. Дано и роклята да е удобна, след малко ще ми кажеш. Така съм си я направила, че да ми е безкрайно удобна. Добре. Така са ми я изработили по един мой много удобен курсет. Фен съм на този дизайнер. Имам честа той да изработи специално за мен. Шервино разбрах, че ще е. Да, на Ермано Шервино. Той лично я е правил за мен. Защото от много години се опитваме да се срещнем и все нещо се случва, че веднъж започна седмицата на модата, когато беше малко преди това беше моята промоция. Сега той самия няма да може да присъства, но така да го наречем, дясната му ръка ще бъде тук и човека, с който фактически е кроил моята рокля и на Марая. Дори... и на Марая е направена като твоята ли е? Едно към едно. Дори той самия така прояви желание да я направи като подарък към нас. Ние му обяснихме, че има традиция, в която младоженица трябва да вземе на булката роклята, така че сме намерили една златна среда за нещо символично, защото след промоцията една година по-късно щях да правя един лайв концерт, в който той беше отделил роклите, които са излизали само на ревю. Не ги е имало по бутиците за продажба. Отново така, чисто на приятелски начала да ги ползвам.
но така и не се случи. И сега отново, така че ще имаме и двама гости от Флоренция. Всички бяха в голяма еуфория. Много благодаря и на Силвия и на Лина, тукашните собственички на Сърдино. Знаеш ли кой ме изненада? Разбрах, че си се доверила на, не знам, на сватбен агент или на цяла агенция, при условие, че ти си човек, който винаги изпипва нещата, свързани с естетиката, с визията на себе си, на дома си, когато сме говорили ти самата. Този път имаше малко време, може би, и нямаше как да се справиш съм се доверила на малко повече хора. Не е сватбена агенция, сватбен агент е. Да. Една дама, с която много си приличаме, която си гони нещата до край. Стискаме и палци на 17 да не успея да се разтреперя по него. Но знаеш всичко или ще те изненада? Знаеш как ще никакви изненади няма да имам, защото убивам човек. А пък иначе по отношение на визията ми, за първи път така смело разчитах на Добромир Киряков. Да, на Добри разбрах, че си избрал също не само на себе си. Този път в годините... Сякаш си оплашена от това, което предстои и си искала да се опреш на някого. С него има нещо, как да ти кажа, айде не го казвам кармично много силно, но нещо се случва между нас както платоническата любов. При нас като платоническо усещане. Тръгват някакви големи мероприятия, концерти, турнета, и понеже знаят, за никой не е тайна, че той е човека, който се грижи за визията на Галена, на Цвети Янева. И така винаги имаме някакви страшни допирни точки. Аз съм в единия край на света, той е в другия. Една гледна точка за нещата и аз казвам тук или някой ме издава, или с него си четем мислите. Затова момента, в който се убедих, че просто си четем мислите, реших, че това е човека, който може за толкова кратко време да реагира на твоите... с мен, аз да действам тук, той да действа някъде другаде и да се стиковаме и нещата да бъдат чудесни. И така доверихме се изцяло. Прочетох, че ще има венчавка и християнства няма как да няма венчавка. Той и аз с моето. Ние още заето и ти с твоето, разбира се, но нещо, което прочетох е за Александър Невски, така ли или това не е така? С оглед на всичко това, което се случи, аз не вярвах, че по този начин не знам, все едно някакви марсианти са дошли. В смисъл, това е една нормална сватба на двама хора, които стига сега, популярен човек с толкова много почитатели, фенове и интересуват се. Да, съгласна съм, само че аз и за това нищо не крия. За това, примерно, също така ще направя и изписание с булчинската рокля от самия ресторант и така нататък, защото знам, че колкото и хора да имат някакво друго настроение, различно от доброто, има много хора, които ни обичат и които ни уважават. Затова ще го направя за тях. Оттам насетне, относно църковния брак, няма да създам този дискомфорт, който се опитаха да създадат на всички мои гости. Нито пък да отделям повече време на ситуацията с църквата. Само ще кажа едно. Църковен брак има. Затова, защото за мен е много важно един брак да бъде благословен, освен да бъде подписан в... И аз така мисля. Да. Така че за мен е онази сила, която е около нас, ме направи майка. Ми даде възможността, явно благодарение на всичко това, което съм правила, да срещна този мъж, неговото прекрасно семейство и с тази сила и благословията искам да продължим напред. От страна на майка му на Хриси, така в техния род има много хора, които са деца на църквата. Всички ние сме християни, но хора, които са много силно посветени и ме научиха да вярвам, че когато човек вярва в доброто, то му се случва.
Така че аз, ето цялата настрахунка ти говоря, преди не съм вярвала толкова много в тия неща. Затова държах... Дай Боже, на меден месец. Оставили сме го за през топлото време, защото нашите първи почивки и като цяло нашите пътувания винаги са свързани с Европа. Обичаме да пътуваме с кола. Да спираме на наши любими места. Тръгвайте след сватбата. Много е студено. Какво ще правиш? Викаш и сватба на студено и меден месец на студено? На това искам само да ти кажа, че на 22-и имам участие във Варна, на 24-ти имам участие в Пловдив, на 25-ти имам участие в София. Много се радвам за това, което правиш, на 30-ти имам в Бургас, на 31-ви имам в Русе. Върна се към работата си, към клубната сцена. Всички казват, че една различна Мария се е появила. Предполагам заради парчето ти, поп-парчето с рап изпълнители въобще. Ами не само това. Имам в момента различно отношение и настроение и може би те го усещат. Искам да благодаря на всички, които са по моите участия. Правят ме много, много щастлива. Това е една много различна любов. Различна от... Ти не си е губила, просто малко разреди, как да кажем. Доста. 3 години и колко я разредих. Виждахме се само от малкия екран и от големите концерти, които аз хиляди пъти съм казвала, че нямат нищо общо с това да ги прегърна, да ги целуна, да се снимаме, да ги попитам коя песен искат да изпея веднага. Общо взето в момента така ми се радвам, че не могат да ме свалят от сцената. И те със сигурност много ти се радват. се радват. Сега обаче, гледай колко си... Сега с Зис, между другото, имаме уникално ново парче. Което ще чуете гостите ти на сватбата. Ами, за съжаление не, защото музата му не стигна до там да завършим текста за сватбата. Браво на него! Малко след сватбата обаче влизаме в студио да я запишем. Това е убийствено красиво парче. Ако ме питаш как започна моя ден, рождения ми ден и деня, в който подписахме с Християн, започна в едно традиционно, обичайно време за мен, между 5 и 6 сутринта. Аз ставам толкова. Разбира се, направих си кафе. Може ти трябва да бъдеш на кафе, щом не ти е това става. И си пуснах демото, което ми е изпратил той. И я слушах, може би, около 10 пъти, докато си спия кафето. След това отидах за едно леко кардио, че от 20 декември само да употребявам. Стига, моля те! Така започна моя ден. Ставай да видиш нещо интересно, съм ти подготвила. Ела тук пред тази видеостена. Защото ти заслужаваш. Това е репортера ми Ина. Ей там застани. Ще видиш сега с кой ще те срещне. Мисля, че ще ти е приятно. Инче, здравей! Да видя, това е много непознато. Здравей, Гала! Да, при Мария се случват много нови неща, и лични, и професионални, за които аз също искам да я поздравя. И съм сигурна, че близките й хора много се радват. Сега ми е изключително приятно да отида при колежката на Мария, певицата Емилия и гримьорът Кирил Чалъков. Здравейте! Здравейте, Еми, Кирчо! Веднага към вас. Радвам се, че ви виждам. Наживо се, разбира се. Оле, Кирчо, стана толкова рано. 7 часа заради тебе. Оле, много ви обичам, Кирчо. Не мога да повярвам просто. Не можеш, заради теб го направиха. Сега обаче ще чуеш те колкото обичат и дали наистина е така. Какво мислите за тези смели решения на Мария? Тя всъщност като че ли винаги е смела. И във външния си вид сега експериментира с музика. Изведнъж се оказва, че и се жени. Първо искам да поздравя Мария, вече като семейна жена. Да им пожелая много щастие, много здраве. Здраве и късмет. Аз си написах едно хубаво съобщение. Здраве и късмет за нея и за всички хора, които обича. Какво да кажа за нея? Аз мога да кажа за нея, че се възхищавам много, защото тя умее да взема от живота с пълни шепи. И може би всички млади момичета така трябва да живеят, защото животът е много кратък и ние трябва да го живеем по много така пълноценен начин. И се радвам, че на Мария се случват все хубави неща. Гледаме отстрани, нямаме вече толкова много възможности така да се виждаме, понеже вече и тя си има семейство, аз също, децата много време ни отнемат, нали? Да. Но наистина не сме спряли да се уважаваме. Тя ми е приятелка от, мисля, че, да знам, Миме, да не кажа някакви години. Дай да не влизаме в числата. Много така сме тръгнали заедно.
За мене, искам да кажа нещо, което наистина мисля. За мене Мария е една много претенциозна към всичко, към живота. В нейния живот има ред винаги. Много целеустремена, много точна в отношенията си, в живота много точна, много подредена. Това са моите впечатления от нея и се възхищавам, че по такъв начин си подрежда живота. Доколкото сравнявам моя живот с нейния, моя живот е малко хаос от всякъде, откъдето да го погледнеш. Прекрасно се справиш и ти, Еми, стига. Не си, малко си критична към себе си. За което и целувки на Марая. Аз искам, Кирил, те работят също заедно, той да ни каже. Прекрасна, много пораснала. Кирил, ти, познавайки Мария, бързо ли взима тя такива важни решения? Изглежда, че ги взима бързо, обаче аз смятам, че това е един изключително подреден човек, ако мога да продължа мисълта на Емилия. Първо искам да поздравя Мария и да й пожелая много здраве и щастие. Наскоро беше и нейния рожден ден. Искам да ви кажа, че аз нищо не чувам в слушалката, така че само вие ме чувате, Гала. Но пък много добре. За Гала. Искам да ви кажа, че аз съм възхитен от начина, по който... сега ви чувам. Искам да ви кажа, че съм възхитен по начина, по който Мария работи, за да постигне. Тя каза наистина, всичко е подредено и тя има много успехи. Но искам да ви кажа, че не дайте да мислите, че успехите на Мария идват, тя така си лежи на едната страна и хоп, изведнъж едни успехи и се подреждат. Това е един изключително работлив човек. От нея може да се вземе пример в това отношение. Ако мога така да си позволя да опиша един неин ден как протича, мога да ви кажа, че тя става сутрин много рано, за разлика от нас тук, и моментално започва да се грижи за детето, след което обръща внимание на съпруга си, след което отива веднага и започва да се грижи за тялото си, намира време за фитнес. След това записала се да специализира поп и джаз пеене, дано да не издава Мария нещо сега. След което продължава с новите проекти, песни, клипове. След обяд отново взима детето, вечерта приготвя, дори успява и да сготви някой път нещо, а на всичко отгоре тръгна и на участие, а същевременно приготви и сватба. И всичко до това го съчетава с удивителна лекота. Наистина това е нещо, което прави силно впечатление при нея. Двамата познавате добре Мария, наистина сте близки, ще бъдете на сватбата в събота, но познавате ли добре и Християн и какво мислите за него? Наистина ли той е идеалната половинка за вашата приятелка? Смисъл, аз не бих искала да давам такива оценки, след като Мария и те двамата се разбират и са взели това решение. Мисля, че от тук нататък, надявам се, им предстои един съвместен дълъг живот, в хубаво и в лошо, защото нещата от живота са и хубави и лоши. Събираш се с един човек, за да може той да ти помага в трудните моменти, да бъде опора, тя на него, той на... Присъстваш през деня ми, присъстваш моя сън. Ти си добър за мен, но аз няма да съм. Тя е една от онези български певици, за които няма как човек да не е чувал, дори и да не е почитател на поп-фолк музиката. Изключително красива и талантлива, Мария винаги се е отличавала със стремежа си да бъде различна и вълнуваща. Освен за успехите си на музикалната сцена, очарователната певица неведнъж е споделяла в студиото на кафе и за най-съкровенните моменти в живота си, като този, когато се влюби в настоящата си половинка, бизнесмена Християн Гущеров. Срещата ми с него имах нужда да изживея такава разтърсваща любов. И се чувствам много щастлива, чисто като жена, не като майка, не като певица. Имах нужда от тази емоция. Някак беше ми останала чужда, някак беше ми много в страни. Исках точно нещо такова, да дишам и да лягам и да ставам с мисълта за него. Имаш нова татуировка, разбрах. Аз не съм я показвала никъде, да. Ето ли. Как ти хрумна пък там да направиш? И не мога да прочита много е май Християн.
пише, обаче много тук трудно да задържи цвят. И вече няколко пъти, да. Постоянно. Да. Точно и така си засищам идеята винаги за нов статус, защото постоянно ме гони такава идея. Това е много красиво място за... Красиво е. Много е нежно и... Да, Михал, как може да се вижда красиво? Стига с тея. Ще се връзва с хълката хубаво. Но въпреки това, кажи ми, защо мъж? Защо, кажи ми това? Ами, той си заслужава. Правилно да се случват такива неща. Да, мъжът си заслужава. Любовта ни си го заслужава и абсолютно без да мислим се случва нещата. Навръх Коледа през 2013 година, специално за зрителите на кафе, Мария отвори вратите на прекрасния им дом с Кристиян. Човекът, който готви в тази къща, е господин Християн Гущеров. Браво! Той готви страшно много. Баща му готви... не знам кой готви по-добре и двамата. Всичките са от ранга на Жак Пепен. Ами, кажи, кой е най-големия фен? Най-големия фен е Марая. Марая. Аз кажи на нейния стол. Там е нейния стол. Да. Той е най-близко до Хриси. А тя има ли си някое любимо ястие, което Хриси приготвя? Знам, че той някога стои до късно вечер. Заради нея специално готви до 2-3 часа през нощта. Всички готвя най-любимата и супа. Супата на Марая, която е най-любима, е супа от скариди. С скариди, миди Сен-Жак. Общо взето той приготвя уникална супа с морски дарове, която не е любима. След това подготвя за нея една хубава паея. Обаче вътре, примерно, ще сложи... Сега няма да казвам какво слага, защото... Въпреки щастливия си живот с Християн до преди година, Мария твърдеше, че не е съвсем сигурна, че се чувства готова за брак. Поне като булка няма ли да те видим? Ами... Пак някоя екстравагантна, различна булка. Не е най-подходящия момент, защото трябва да съм някаква бръсната булка. Трябва да пусна първо дългите коси. Той ще изчакаме малко хубаво време да дойде, плюс това. Да дойде. Хубавото време. Плюс това, моя мъж постоянно ми разправя колко е млад, направо това не е нормално. И постоянно се слага на 23. Абе, викам, Христи, чакай, бе, ти беше на 23, като те взех, ти вече си... Смисъл, вече, разбира се, доста е пораснал. Да, остарява. Трябва да се взема и аз да се замисля. Очевидно Мария не само се е замислила, но е и размислила, защото на 13 януари, навръх рождения си ден, каза да и се врече във вечна вярност на Християн. Какви са вълненията около това изключително събитие и какво й предстои от тук нататък, ще разберем от самата Мария сега на кафе. Приятно ми е да посрещна на кафе Мария. Малката ми крехка булка, добре дошла. Много се радвам, че си тук. Съм взела решението. Първо чакай, честит рожден ден на патерици ти, да си жива и здрава, най-хубавите неща в живота ти да предстоят. От сърце ти желаем с целия екип, Мария. И имаме ела тук само обаче, искам ти да си го отвориш. Това е един подарък, той обаче е повече за живота ви с Кристиян и за семейството, което създавате. Отваряй го, да. Искам да го отвориш, дано да ти хареса. Не знам как е опаковано, ако искаш. Отгоре е залепена панда, като ще трябва да дърпаме някакси. Ако искаш, да. Път искам само да ти кажа, че като ми бяха на гости вкъщи, ми донесаха твоите колеги Елица една огромна кошница, пълна с много вкусни неща, с която страшно злоупотребих. Дано този път да не... Да. Не, този път няма да са вкусни. Надявам се да ти хареса. Сега ще видиш какво е и ще ти кажа защо. Така, котката, предполагам, знаеш, е символ на уюта в семейството и трябва да има във всяко място, където се създава семейно гнездо, котка. Две са, защото когато се правят като сватбен подарък, задължително трябва да са две, за да няма трети човек в брака. Много хубаво. От сърце ти желая доверие, разбирателство и топлина в взаимоотношенията ти с Кристиян. Ох, аз си го пожелавам от цялото ми сърце. Ще се случи, защото знам вече колко години как говорим с него. Жалко, че няма Оксана да каже сега какво ще е положението. Оксана ще казва друг път, сега ти ще ми казваш на мен много неща. Сядай, само ми кажи защо. О, какво виждам на ръката ти. Ма чакай, сега ще ми покажеш, но ми кажи. Две са, въпреки че обясних ти защо, но ти обичаш числото 3. Защо, Мария? Защо тройката ти е толкова любимо число? Някак ми е съдбоносно. И то по-скоро дали 3, дали 13, тук вече не е много сигурно. Аз съм родена на 13 януари. Обикновено
така важни за мен събития, винаги са свързани с тази дата, без да ги нагласим нещата. Просто тогава ми се случват. Дори и да се опитам да я избегна, пак тогава ми се случват. Защото... Така и сега и аз не знам защо. Така и в този случай най-интересното сега и преди 3 години и малко, като се събрахме с Хриси, е, че сега на 13 януари подписахме 3 години малко, откакто сме заедно. Аз ставам точно на 33, влизам в една много хубава възраст. Прекрасна. И си пожелавам само да сме здрави. Ще бъдете. Едно хубаво бебенце. Това си го пазих за накрая, но от сега ви го пожелавам. Благодаря. Да. А пък преди 3 години, като се събрахме, тогава издадах албума 13. Но беше по-добре. Пак тройки. Къде е 13-ката? Да. Пак на рождения ми ден, само че ставах на 30. Общо взето нещо винаги ми се върти в... Да има тройка в цифрите. Да. И то... Моля те, дай да го погледна. Видях го преди малко, не. А видя ли видеото, в което ти казвам, че ще стои добре халка и на този надпис? Ето аз върху надписа, той понеже вече почти изчезна. Пак ще трябва да го повтаряш сигурно. Ето това е халката. Много е... Да. Това е знам този модел, прекрасен. Чакай, моля те обаче така да погледнем. Да. И това ми е годежния пръстен. Много красиви. А на халката вярно, че има надпис, защото тя е тази, която са преплетени халките. Къде е направен тогава надписът? Смисъл, искаш да кажеш дали сме си вписали имената ли? Има ли нещо написано или не? Не сме ги вписали, защото ние имахме само 1 месец. Той, нали, така лошо ме изненада. Лошо ли му викаме? Дай Боже, всеки е такава лоша изненада. Много малко. Аз дето винаги съм по-рано готова. Приготвям нещата и ги подготвям месеци наред по-рано. Той постъпи много така, не с оглед да се доближа до някакви така персони, към които изпитваме и издигаме в култ. Просто исках... За мен това е най-величественият дом на християните в България. Затова имам към храм паметника Александър Невски храни един изключителен респект. Значи всеки път, като видя тази сграда, усещането, което момента, в който прекрача входа й, ме кара да се чувствам по един наистина особен начин. И в този ден всяка една от нас, жените, си казва... Искам такова място за... искам да бъда малко по-специално от всеки един друг ден. Така, ама каквото нещо притеснява ли те в това? Естествено, че и като имаш специално отношение към Защо пък не да бъда в бяло? Защо пък не роклята ми да бъде голяма? Защо пък не да бъде обичана жена? Защо пък трябва да бъда осъждана за това, че ми си случват тия неща и че този човек и всичко това? В края на краищата и аз съм един човек като всички останали и не трябва хората да си мислят, че нещата в живота ми се случват твърде лесно. Няма да опровергавам нищо. Няма да ги критикувам. Казвала съм си, че за нищо няма да се ядосвам. Точно така. Един мой много близък приятел ми каза, ето от днес натам искам само да се чувстваш специална, да изживяваш тия красиви моменти. Няма да мога да ги върна после. Дори и с многото снимки, които съм си направила, които ще си направя. Знаеш ли колко хубави неща искам да ти се случат и И затова си ги изживявам, така че край. Изживявай ги. Имаме ли време за едно хубаво нещо, което сега... Добре, трябва да видим реклама, след това продължаваме. Имаш още да ми разкажеш. Доста неща имам да те разпитам и се надявам да ги чуем точно от теб. Давайте рекламата. С Мария си говорим и ти обещах нещо, което знам, че ще ти е приятно. Веднага поканила си на сватбата и някои твои колеги, тези, които са ти най-близки. Мисли си, че сега ще чуеш какво ще ни каже за теб точно една такава колежка, изпълнителката на хита Бяла роза, Славка Калчева. Много я обичам, Славчето. Мимето е много весел човек, много позитивен и така с нея винаги е приятно, защото, как да кажа, тя е добър човек по принцип, тя има добро сърце. Добър човек и аз за това
най-много ценя това нещо. Тя не е завистлива, не е злобна, не е интриганства. Аз уважавам такива хора. При нея винаги е весело, тя е позитивна, усмихната, винаги ще намери какво да каже, така да развесели компанията. Аз съм си приготвила голям букет от бели рози да им подаря, но другото ще остане в тайна. Не искам да го знам. Букета подсказва коя ще е. Това ще е сигурно първата песен, с която ще ги поздравят. Бяла роза ще закича, бяла роза с бутик. Миме, искам да пожелая на теб, на твоя съпруг Християн, бъдещ и на малката Марая. Да сте много здрави, да сте много щастливи заедно. Пожелавам ви да бъдете влюбени цял живот един в друг, както сте сега. Никога тази тръпка да не изчезва от живота ви. И без компромис в този живот не може. Разбира се, трябва да се правят от двете страни и в семейния живот е така. Аз ви пожелавам да се подкрепите, да се разбирате и да бъдете заедно тримата. Ти, Християн, Марая. На майка ти също пожелавам всичко най-хубаво. На твоята сестричка, на цялото семейство, бъдете живи и здрави и благословени. От мен от сърце. Много е невероятна изненада. Да. Много я уважаваме цялото ми семейство, като започнеш от майка ми, сестра ми. Аз самата, за мен Славка Калчева е един изключителен човек, една жена с много силен дух. Сега обаче оставаме нея. Тя ми е била гостенка, много приятна, наистина. Много. Ще се видите на тържеството. Само ми кажи как мина тържеството на рождения ти ден, което всъщност беше и заедно с подписването тържеството. Беше много хубаво. Точно за този ден ти говорих преди малко. Написаха се какви ли неща, излязоха вече папарашки снимки, така че дори да си се опитала да скриеш нещо... Ама не, нищо не сме крили. Абсолютно нищо. В интерес на истината аз съм си направила толкова снимки за всички от тези, които ме обичат, защото, извинявам се, че ще вмъкна това в нашия разговор, аз преди около месец и половина се върнах на клубната сцена. И ако съм била в търсене 15 години да разбера дали съм намерила себе си, песните ми, онези, които ме харесват и ме обичат, и дали това е просто работа и бизнес, с който изкарвам пари и нещо, в което се справям най-добре, сега разбрах, че има много хора, които ме обичат и ме уважават и които искат да ме виждат точно в тези моменти, в които аз съм безкрайно щастлива и самата аз. Така че аз съм направила много снимки за тях самите. Съжалявам, че първо са излязли точно тези, но аз не съм ни по-хубава, и в Би-Лайф, и във всеки ден, ни по-лоша, да. В края на крещата нормално е. Сега ще звучи много тъпо, ако кажем и сега, що са ме снимали, това е моя ден. Не, това е нашия ден. Ние сме безкрайно горди и безкрайно щастливи в този ден. Всички ние. Така че споделям го с всички, които ни обичат и ни уважават безкрайно. Избрах да бъде изключително семпла, както виждаш, с една моя много любима рокля, която е тип пижама. Рокля, която не слагам за първи път, защото ми казаха, че е хубаво в този ден да имам нещо старо, нещо синьо и нещо назаем. И аз съм съчетала от всичко по-малко. Така че затова избрах тази рокля. Избрах тази рокля в бяло, защото денят носи това послание. Радвам се, че всички около нас бяха в изключително настроение. Избрахме една от най-красивите зали ритуални. И всъщност така. Предполагам, че много си се вълнувала, няма какво да го коментираме. Тортата ми беше жестока, вече видяхте. Тя е и рожден ден и първите снимки на парчето и на самата торта. Кирил Чалъков също, те ми бяха официални гости на... Това беше в съвсем тесен кръг. Най-близките ни хора и понеже те са сред тях, бяха заедно с нас. Отпразнувахме 33-я ми рожден ден. Хриси ме изненада с една много вкусна торта, която обожавам. Трябва да ти кажа, парчето беше много голямо, с което злоупотребих. Като те гледам каква си и клющава, не знам какво си злоупотребила. Изядах голямото парче. Да, изядах голямото парче и беше много красива.
Много съм му благодарна. Винаги намира начин, по който да ме накара да се чувствам специална и специална. И след 3 години искам да му кажа с 300 пъти по-силна любов, да не кажа 1000, за да има какво да кажа в следващите така години, като се събираме с теб, че го обичам безкрайно. Той е най-любимият мъж на земята. Сега остава това, с което започнахме, да го дариш с рожба, което се случва по най-добрия начин на Меден месец.